Ана Мария Богданова, 10-ти клас, клуб философско писане с ръководител Милена Иванова към Център за подкрепа на личностното развитие Стара Загора. Всяка година, точно в 12 часа на този ден, под небето на България сирените вият от скръб и спреклонение. Скърбят за един от най-видните българи, живял някога на нашата земя, Христо Ботев. Когато ехото им се разнесе из градове и села, всеки един от нас застава неподвижен и в мълчание. И си спомня за всичко, което жертвоготовният му предшественик е направил. Спомня си колко силна е била жаждата му за свобода на родината. Христо Ботев не е сред нас вече 145 години, но духа му никога не ни е напускал. България има много върхове в своята история, но Ботев не е просто един от тях. Той е най-високият. Нашето съзнание се подготвя за бъдещето, с надежда то да е огряно от светлината, за която революционерът е мечтаял. Докато четем, докато изричаме името му, докато слушаме за славните дела на този велик българин, нашата история и личности като Ботев никога няма да изчезнат. Духът им ще продължава още векове да се носи из всеки град, всяко селце, всяка стая, в която се споменат. И докато сирените вият скръбно за българина, който пред каквото и да е изправен, никога не се е предавал, който се е борил за свободата на сънародниците си